И здравейте хора, днеска ще направим един клип с ботове, един маратон. Той ще е дълъг 10 минути и ще пробваме да ги направим 10 от 0. Нещо малко ми лаги. Се върна след малко. Върнахме се. Вече не цепи, както преди. В момента FPS-то ми е 30. Вече наближавам някъде към 50. Не мога от тя, учи. Аз се казвам Бос Red Bull. Който иска в клана да ми пише в на скайпа, аз ще го напиша като коментар. Като описанието, да. И скайпа ми е Vasil.Donchev3. Аз ще го напиша в описанието, казвам отново. Опитваме се да ги направим от 10 от 0 или 10-1, ако нещо някой ни спре. Като например ето такива неща. Ето, виждате. Стана от 3. В най-тъпата пушка, давай. Мале. Аз по-добре игра с торс, колкото става. Маре, бе, са пробваме. Сме ботове. Та не е много точна. Та оръжие, но все пак върши някаква работа тук. Аз знам, че тия терористи са Еге. Ето виждате колко е слаба тази пушка. И ще ги такова, ще ги скипнем тия бата, тук, възкръснах. Не си да пали фако и така. Тази пушка, емката най-точна, бе. Не знам за какво е този удивителен горе, кога нещо пише, например, в Блек и удивителен. Нещо съм странно голям водове. Гадост. Тук по принцип няма голден ак. Имам един сервер, който е с голден ак. Аз го видим дали аз съм го изтрил. Дано да не е. Ето. Ще пробваме то да видим дали е то. Ще пробваме, ще скипнем клипа. И ще видим, ето влязахме, ще видим сега дали е този.